Страна е радиаторче на парно Renault Clio 2002 година и смяна на термостат. Това е тук, което вадим от системата. Налягането падна, беше на 2 бара, сега отиде на 1 бар в радиаторчето. Това е температурата на препарата, който циркулира. Машината има и нагревател да поддържа температурата на препарата около 50 градуса. Така. Това е термостата и термостатното тяло. Термостатът се беше разпаднал, оригинален френски на 20 и няколко години. Би трябвало след промивката на радиатора на парното всичко да е наред.